Сега ви сега какво ще ти кажа? С мен няма да се занимаваш, че ще така и знаеш колко много ще тебе вътре, ти в газа ми. Аше кяшнес, Кяшнес бил? чиканато буй. Баба май. Не, кипап. Кепапо. Кипапо, на по-карато буй, анду буй. Цикни. Ки цикни. Вътре. Ме, че бил бари ключа кай вълка и сито. Какво ще кажеш за банана? Да е живо здраво. О, само да ми дойде. Той знаеш kako ще го направи. Той си идва след 2 дена. Сай, Сай. нали ясники? За добре дошъл. Еми за той момче какво ще кажеш? Той бе, аз е личен приятел, най-добре българист в Северна Индия. Да те бе дядо да те. Да тебе, знаеш колко много ще тебе дядо. А после да тебе баба. Коя баба? Баба май да тебе. Къде да тебе, Анди Бул да тебе. Тя кажи днеска какво прави? Колко и ба? Много. Ама и баде, вътре във Правите ли се вътре? Без от... Аз се вкарам тук, аз ще го и между... той газа и тя пък излезе той между путката. Баба кара. И се спада тук. Между кълки. Аз ще между путката. Много. Като напна главата и му запал главата отзад. Не, Може да пуска. взе. Ами да го боли. Ама пуска ли главата? Ами така голяма глава. Не пуска, нали? По чинока. Чиндок. И волклю. Ще я вземеш ли у нас? Ще взема, ще ям сега путка. Горе ще я караш ли? Да, горе на байре. При кого ще я караш там? Ще да може да се пуска. На червенския баир. Като го насоча, да може да влезе по... Ама ще го настрана малко, те малко на долнищ. Добре, сега ще те карам. Аз не искам да му кажа. Къде ще ме кара? Да се ебеш. Пак да се бър. Това сте оде ли? Тази сутрин одих се пак с 5-6 човека се ебах. Много. Много. Дядо беше ли там? Дядо. Не, той се е лука с главата надолу. С главата надолу. Да. Искаш да играем на една игра? Не Лято знам. на лято. Как на лято? Аз ще те еба ти да цъфтиш. Си кен се менец, ти да парчиш. Какво ли така се казва? Я кажи сега нещо за поп-фолк певица ти кажи. Да те да парчиш горе на небето. Добре, кажи за поп-фолк певица. Айде. Няма ръмсане. А не ли е представа той, не? Чукак. Сайх се и... Чук. Чикарам. Япа. За нървна който на Няма къде се опаси. Я го питай какво прави. Ябс. Сигнитото се си, аз ще по-български. Какво правиш? Това ще се уи. Аз ще за къпшик. За къпшик? Да. Яздиш ли кон? Тя има кой да го язди. Показано няма по-джано. То друга слата му казва, то няма да може да прави на напън. Ти правиш? Не, За какво? Само е беше. те ми правят бесърце чекили, бе. Се не знаеш как ти бесърце? Много хубави очила има шарма. Знаеш как се правят? Знаеш ли как се правят? Пълнени чушки. Сигурно. Само тъпчеш вътре, тъпчеш. Те са пълнат чушки. То се казва базик тата. Ти обичаш ли да лежиш? Много обичам. Любовта оттам се започва. Секса. Да. Не първо да хванеш, тай да се еби. Лежиш ли те 2-3 часа? Хапиш бажаците, хапиш гъза, хапиш путката. Цицки дете. Така, вземаш малко да лежиш. Мисля наше. Да. Хвърляш върху него. Всичко хвърляш вътре. Това вътре пуска, вътре си. Какво са мъчи ти? Ето тази болека. Аз за какво се мъча? Пеше 2-3 Не да го спратиш вътре. С времето, значи не е добре времето, Дони. То чукта, аз ще придухвам. Придухване. Чукта вятър. Парижки вятър. Да, парижки вятър чукта. Ака е нещо за бат гали. Те чифи да. Той само аз им бях снима, баш да Нещо на някакъв. пат миш пая.
Ама той къде го бем герем, брада? Той е на Франция. Аз него, ако не го карам да се ебе пред 4 човека на... Сай. Аз ти казвам, бем, шо... Ама я кажи той какво е. Кажи той какво е. Той напуси кишалка. Не, кажи той. С главно са, с главно. С буквата С. По български... Сперми. Коя година си днес?